Възникват много спорове между хората дали на 14 февруари се празнува Трифон за Резан или Свети Валентин. В днешното видео ще ви изложа фактите кой е истинският Валентин. Живял е през 3 век от новата ера. Подробности за живота и делата му в подкрепа на гей браковете. Останете до края на видеото, за да разберете цялата истина и историята на празника Свети Валентин. Изводите какво да празнувате на 14 февруари оставям на вас. Аз съм Асия, моля абонирайте се за канала ми Видим Баце, каналът в който всеки ще намери по нещо за себе си. И всяка седмица ви очаква поне едно ново интересно видео на разнообразна тема. Валентин е роден през 275 година от новата ера в град Терни, Италия. През 297 година става първи епископ на родния си град. Сега да започна по същество. През 3 век преди новата ера, римският император Клавдий II издал заповед, че младите мъже, годни за военна служба, нямат право да се женят за жени и помежду си. Защото това се отразява неблагоприятно на общия боен дух на армията. Смятало се, че войнат не се бие добре, не рискува и не дава всичко себе си по време на битка, когато има любим или любима. Свещеникът Валентин вярвал, че любовта между бойни другари допринася за помощ и подкрепа между двамата влюбени в битка. Той отхвърлил императорската заповед и тайно помагал и уреждал еднополовите двойки в армията. Продължил да извършва тайно сватбени хомосексуални церемонии между войните. Разчул се за тайните бракове, сключени от Валентин, след като не е толкова тайно венчал римския легионер Савини и християнката Сарапия. За тези противозаконни действия Валентин бил заловен и обезглавен на 14 февруари. Погребан е на пътя Вие Фламиния. Вечерта преди своето мъчение Валентин изпратил любовно послание към дъщерята на тъмничаря си, на което пише му «От твоя Валентин». През 19 век папа Григорий XVI дарява мощите на Свети Валентин на Дъблинската църква в Ирландия, която в наши дни е често посещавана на 14 февруари. Има сведения, че част от мощите му се съхраняват и в църква на площад Бола де ла Верита в Рим. Това е всичко за живота и делата на Валентин. Нека сега в хронологичен ред проследим историята и еволюцията на празника Свети Валентин. Посмъртно католическата църква го обявява за светец. Папа Геласий I налага честването на 14 февруари на Свети Валентин. Папата е искал да замени езическия празник на изобилието Луперкалия, за който ще ви разкажа след малко. Защото езическите ритуали, свързани с него, са били свързани с неморални празненства, без задръжки, което е било в разрив и пълно противоречие с християнската идея за любов. В чест на Бог, Луперкали по улиците на Рим шествали голи мъже, които бичували голи жени и вярвали, че това ще ги направи плодовити. Бенедиктинските монаси от църквата в Терни подкрепят идеята на папа Геласий и разпространяват празнуването на празника Свети Валентин из цяла Италия, Франция и Англия. Първоначално римо-католически празник, но в последствие през средновековието започва да се свързва с романтичната любов. В Англия от тогава датира традицията да се разменят любовни послания под форма на валентинки, заимствани от писмото на Валентин, въпреки че връзката между Свети Валентин и романтичната любов не се споменава в нито един ранен исторически документ и се счита за съвпадане на датите на 14 февруари. Това, че заговорих за романтика, валентинки и други врели некипели, не означава, че съм приключила с историята за връзката между Свети Валентин и хомосексуалните бракове. Останете до края, за да чуете всичко. На 15 февруари в Древен Рим се е празнувал Луперкали, празника на любовта. Предишният ден, т.е. 14 февруари, са празнували деня на Юнона, римската богиня на брака, семейството, майчинството и жените. На този ден девойките пишели любовни писма, слагали ги в голям съд, мъжете изтегляли произволно писмо и по волята на боговете ухажвали жената, чието е писмото. През 1797 година британското издателство започва да издава наръчник за писане на любовни стихове за тези,
които не могат да си съчинят собствени. Така през следващия век, с развитието на печатарството и пощенските служби, се заражда изпращането на картички за Свети Валентин. Малко по-късно, ръчно написаните любовни послания са заменени с готови напечатани. Всяка година за Свети Валентин се изпращат 1 милиард готови валентинки, като 850 милиона от тях са купени от жени. Аз не съм в това число. През 70-те години на 20 век американски хомосексуалисти започват активно да празнуват Свети Валентин като техен празник. През 1969 година католическата църква официално премахва Свети Валентин от календара си, а православната го чества на 6 юли. Именно на Свети Валентин 1971 година е сключен и първият еднополов брак в света. В Миннесота разсеян чиновник не обърнал внимание, че и двамата съпрузи са мъже и ги венчал. Брачното им свидетелство обаче не било регистрирано официално почти 5 десетилетия. През 2019 година, след съдебна битка продължила 48 години, бракът им е валидиран. Свети Валентин днес се празнува предимно в англоговорящи държави. След 90-те години на 20 век придобива голяма популярност в държави от третия свят. Популяризиране е основно от рекламни кампании, производители на цветя и собственици в сладкарската индустрия. По света се подаряват около 50 милиона рози като символ на страст и романтика. Розите са били любимото цвете на Венера, римската богиня на любовта. Купидон е син именно на Венера и богът на войната Марс. Латинският Купидон се казва Амор, а гръцкият му еквивалент е Ерос. Това са само част от многото лица, асоциирани с деня на Свети Валентин. Заедно с сърце, гълъби и червения цвят като цяло. Мисля, че тук е мястото да спомена, че формата, която изобразяваме днес като символ на сърце, е всъщност първоначално символизирало формата на задни части. Съвременните символи на любовта са именно въпросното сърце и образът на крилатото ангелче на любовта, въоръжено с любовни стрели – Купидон. В България по стара традиция на 14 февруари по григорианския календар се празнува деня на Свети Трифон. Празник на лозари, винари, градинари и крачмари. Българската православна църква чества деня на Свети Трифон, както се казва по старому или по юлианския календар на 1 февруари. Празникът включва цикъл от три последователни дни, наречени трифунци. Надявам се да съм била полезна за вас нова информация за днешния 14 февруари. Това са познатите на света факти, а празника оставям на вас. Дали ще празнувате деня на любовта, деня на виното или деня на любовта към виното, няма значение. Весел и щастлив празник! Бъдете живи и здрави! На здраве!